Don't stop. Както не веднъж сме споделяли в ревютата си, най-търсеният и следователно продаван клас лаптопи е бюджетният. Неговата граница при всяка марка е различна, но като цяло диапазона може да се определи в рамките 500-700 лева. Именно в тази граница е и машината, която сме подготвили да ви покажем в следващото си видеоревю. Уважаеми зрители, DigitalBG ви представя Toshiba Satellite C850-13H. Чисто визуално лаптопа напълно оправдава себестойността си. Формата му е стандартна, а основният и единствен използван материал – пластмаса с няколко вида на обработка. Горният капак е получил плавно скосяване на периферната си линия. Ъглите също са заоблени. По света познатите цветове са общо 4 – бял, син, черен и червен. В България официално се внася само черен. Използваните материали са спомогнали теглото да бъде в границите на нормалното за размера му – 2 кг 232 грама. А точният размер е 380 мм ширина на 242 дълбочина и дебелина 33,52 мм. Дисплеят, който срещаме при това поколение на Satellite е 15,6 инчов Toshiba TrueBright TFT с HD резолюция 1366 към 768 пиксела. Яркостта е над средната, а цветовете наситени. Затова, разбира се, допринася и наличието на LED светодиодна подсветка. В горният край на рамката около дисплея намираме 1 мегапиксел HD web камера с 1280 към 800 пиксела и вграден микрофон. Самият екран е захванат посредством два периферни отварящи се механизма. Задвижват се плавно и изглеждат достатъчно здрави, но позволяват клатене. Непосредствено между отварящите се панти е поместено стереозвучение Realtek. То се състои от два говорителя с мощност от по 1,5 вата. Звукът е ясен, но на моменти ни се иска да е малко по-силен. И така, стигаме до клавиатурата. Независимо от ниската себестойност на лаптопа, тя е от актуалният и практичен островен тип. За него неведнъж сме казвали, че освен удобен при продължително въвеждане на текст, е практичен за почистване и устойчив на амортизация. Стрелковият курсор е малко сбит, но за сметка на това има достатъчно пространство около него. Вдясно се разкриват numpad номерационни бутони. Тъчпада е ляво разположен спрямо централната ос и има гланцирана рамка. Има мултитъч и два отделни помощни бутона. Разглеждайки периферията на C850, намираме всичко, от което бихме имали нужда за стандартна работа. Това са аналогов VGA и цифров HDMI видеопортове, два USB порта версия 2.0 и един от 10 пъти по-бързата версия 3.0, RJ45 и 3,5 мм изход за аудио. Четеца на карти памет поддържа Mini и MicroSD, SDHC, SDXC и мултимедия карта. Оптичното устройство е DVD Super Multi. Процесорът, който задвижва лаптопа е двуядрен Celeron B820, който Intel официално анонсира в третото тримесечие на 2012 година. Той има 2 МБ кеш и всяко от ядрата му работи на 1,7 ГHz. Вградената RAM памет е 4 ГБ DDR3 на 1333 МHz, а пространството за съхранение на данни половин терабайт с 5400 оборота в минута SATA. Графичният процесор, който се грижи за видеото е Intel HD Graphics 2000. Той използва 1696 МБ от общата споделена памет. Батерията, която захранва струващият около 660 лева Toshiba Satellite C850-13H е 6-клетъчна литиево-ионна. С нея той може да издържи около 5 часа с едно зареждане.